И в днешното видео ще цъкаме с моя братовчет Миленчо. Здрасти, хора! Радвам се! Така, днес ще караем Brawl Stars, завършваме Brawl Stars. Като цяло доста време съм пускал видеа, което знам, че не ви хареса, ще се опитвам да съм по-често. И така, мисля да започнем с новите два на волейбол, например, да цъкаме рейди и се връщаме към играта. Така, хора, чакаме да се редим и ето го. Това е нова карта, като цяло не съм играл на нея. Тъй, че ще видим как ще се справим. И ако не сте отворили новите 10 бокса, да знаете, че има. И ви пожелавам късмет. То за сега тук са лесни, защото мисля да цъкам с клансер. Ако вие имате кланс, препоръчвам ви го. Не забравяйте, че е доста силен. И вече топката доста по-бързо се забърза и Миленчо, той да знаете, че се казва Миленчо. Какво направи? Защо не стоя там? И защо направи така? Не съм аз. Така, добре, няма значение. Да не се наиграем на първата игра. Явно аз пак всичко трябва да правя. Shit. Get out, е. Айде, умирай. Имате ли мол? И пак ако аз нямах, и пак ако не бях аз. Айде бе, брате, бе, заради мене пак бе. Ако имате мол, напишете в коментарите. Да, ако искате. Аз имам мол, но просто сега няма да играя с него. Да, от мегабоксовете аз му ги отворих и както виждате му се падна справото. Всъщност, Айде, бихме. Аз не дадех да отвориш, защото е късметлив. Да, така е, малко съм късметлив. Айде. Devil vs. Ангел след 6 дни, новия апдейт. Цъкаме отново. И... На мен ми се падна митик, ама ми се падна топоти. Добре, айде. Цъкаме рейди и започваме. Така, новата Жужу, пишете долу в коментарите дали ви харесва. Честно казано, аз не бих се дал кредитите. Бих се дал кредитите за онова дух, че 100% ще го нърфнат, защото буквално то може да минава през стени. Тъй, че малко странно. И браво! Този път заради Миленчо успяхме. Така. Ай, стига бе, брат. О, не. О, много добре го направи, Анти. Така, добре. И мисля, че бием, но не. Нищо, че не запалват Амбар. Нямам. И ако ви кефят, видеята в Brawl Stars можете да пишете. Да дадете един лайк и да се абонирате за канала, защото гоним 1000 абоната. 940 абоната сме. Така че очаквам от вас много. И видяхме, че ви хареса видеото на Geometry Dash. Следващия път да ви кажа, че ще е на Geometry Dash. Цъкаме реди и отново да караме волейбол. Мисля, че тази игра ще е достатъчна и после преминаваме към другия. Да, и после мисля да играем футбол и нокаут, но какво да видим. Имаме Уило, но има такива и Амбър. Което това, честно казвам, изобщо не ми харесва. И аз съм дед, но пълно нашата Уило добре. Не е тъпа. Окей.
Вау, кит колко. Не. Окей. Good. Малко какъв съм, трябва да се регенерейдна. Значи няма как. Силни са. Не са чак толкова силни, защото сме на малко купи и добре. Окей. Кит се е наръфнали, но пак е силно. Така, удряме топката и вече, както виждате, е доста по-бърза от преди. Така че аз ще се стоя тук. Те ще бият. Помагам. Окей. Нашия се справи. Аз съм дет. Може ли? Окей. Явно ще играем на котка и мишка, но вижте колко е бърза. Пишете в коментарите кой ви е любимия герой в Brawl Stars. Да, като цяло доста неща станаха да пишете в коментарите, но няма значение. Бързо! Окей, в последната секунда. Бързо отивайте да ги убивате, защото така ще продължи доста време. Отиват да ги убиват, дано да успеят, разбира се. И окей. 1-0. Айде, браво! Окей. Вам помагам на нашия? Окей. Кит ме размаза просто. Аз не съм толкова добър на Brawl Stars. Но нищо. Все пак добре се представям. Не, нямам кажа, че повече ужас. Дано нашия да успее. Браво. Много хубаво. Ужас. Окей. Вече съм трети стейдж. Щом съм трети стейдж, ги пръскам. Бам! Ето, гледай са. Деца. Нашия стои. Аз стоям, брат. Ужас. Не, нашия, моля те. Тъпли се, брат. Какво стои там? Да, тъпли е. Ще отида при него да му ударя един шамар. Не, моля те, Миленчо. Аз Майко съм мила. дет. Майко мила на 34, ако не беше нашия, щяхме да сме деца. Така че поздравления. Аз самия съм дет. Окей, бързо да ходим. Бързо. 15, 14. Ще сме наказан сигурно. Но... Не, в последните секунди. 2, 1. Окей, раненство. Той не е чак толкова голям проблем. И правим на влака. Не мен честно казвам на влака, много ма кефе. И да цъкаме Да рейди. играем с герой, който ще ви хареса. Това е мое. Окей. И преминаваме към другото. Така. Пуснахме и виждаме, че има лола, което много ние виждаме. Но ние имаме честър. На мен не ми притеснява лола. Имаме честър. Който този скин, аз честно казвам не съм го виждал. Аз не съм го искал. Shit. Окей. Окей. Според мен Честър е силен и не трябва да... И по принцип ние трябва да правим влакчето, защото той е много силен и може да убие повече хора от нас. Но той сам се решава. Окей. На вас? Кой повече герой ви хареса? Този Жужу, аз така му казвам, и може и по друг начин да се казва, или онова духче? Не знам, на мен честно казвам повече духчето ми харесва и бием. Окей.
Хайде да преминаваме към Brawl Ball. Почнахме и е Кенджи. Вау, Кенджи просто е ултра мега силен. Ние ще имаме тактика, ако те не ни я използват. Аз ще съм вратар. Не. Окей. Гледам. Кенджи. Не. Кенджи е просто. Кенджи е просто много добър. Любимият ми броуър е най-добрия. Те, защото още не са го нърфнали и Мелоди, не знам дали са го нърфнали, ама... Какво прави този спонжбок? Нашия дълг не е слаб. И защо спускате игра супера? Нямаше никакъв смисъл. Разхъби си супера. Сериозно няма смисъл. Ние губим, явно. Давай! Аз заспах, хора. Не бе, брат. Нормално. Следаница към с кланси. Ще видим 48 провади имам, което... И виждате, че вече са по-големи ранкове и е малко да ви флексна, имам рикошет. Дейди, Аз ще цъкам с Dynamite. Окей. Виждам, че е Dynamite. Ужас. И Франк е гриф, направо не знам. И на мен ми се е падал този скин. Окей. Франк ще е по-труден. Абсолютно по-труден. Дето. Не. Исках да направя дървал джамп. 1-0. Ох, майко мила. Нашия е много добър. Много е слаб, щеш да я пропусне. Аз дори Давай! Аз съм вратар. Греда! Мале! Майко мила! Не бе, брат! Защо? Защо пропусна ли? Не случваше, Анти. Да бе, брат! Аз ги станах. Ай, стига, бе. 2-0. Стига, бе. Няма да цъкам с Dynamite. И тия неща. Мисля, че като направиш 1000 купи, и то ти прави на по-голямо. Не съм толкова сигурен, така че пишете долу в коментарите, ако искате, за какво служи това, защото аз честно казвам не знам. Окей. Щом толкова много се отваря тая искам. Малко купи съм свалил. Около 200 купи. Окей. Санди. Санди! Така. Бам. Окей. Shit. Бам. Не бе, брат. Така, отиваме да смачквам. Влезаме с 300. Бам! Не бе, брат.
И така хора, това беше видеото за днес. Ако ви е скефило, пръскайте лайк бутона и се абонирайте за канала. Да ви напомня, че още малко и ставаме 1000 абоната. А от нас, чао!